Здравейте, фене, днес към тя стръпе или Валентин, без следващото ми. Клип е началото на новата поредица на Xing или Xing, The Land Beyond. Това е една игра с пъзел, адвенчър игра, създадена от White Lotus Interactive. Самият проект започва още от ранни стадии през 2012-та. И сега 2017-та е релиснат. И да, сходен проект. Това е White Lotus, или белия лотус, е символичен за будизма. И следователно и първият проект на тази компания е доста духовен. Спиричал, даде. Така се нарече. Ау, ушите ми! Вече съм превъртал играта, де. Затова, нали? Принципно, когато правя поредица, гледам да е или на игра, която съм превъртал. Или на игра, която имам пълното намерение да превъртя. И да, слот B. Трябва да изберем друго животно. Бях лисица. Какво друго може да избере? Принципно няма значение, не, но все пак. Конче, лакулка, змичка, лъвчи, делфинче, птица. Котенце, елефант, нарвал. Защо има нарвал тук? Тигр, заек, заек. Какво така, например? Добре, мисля да бъда пили. Да мисля да бъда пили. Или вълк. Айде бъл вълк, не. Коти? Не. Вълк, фак, фак, не, добре. Айде бъл, пиля, айде, пиля. Това е единственото животно, което има криле тук. Не мога да бъл. Защо ни се присмете единственият някак. Как да не? Пили. Окей. Сега ще замълча в началото, не? Окей. Мои се огледам и с мишката. И да върнем с WASD. Нойс. Така. Тук ще не трябва да включа. Тук всъщност е финалната. Добре, няма да спомням много. Знам, че повечето от вас сигурно са играли играта. Особено... Ако сте следили... Нали... За интересен ефект. За самото самия девелопмент на играта. Тъй като вече мога спринтирам. Тъй като самата игра е от особено, не бих казал значение, има иероглифи, но е от интерес за феновете на анимиста. Само това ще кая. Може и да зумуваме. Функцията на зум е интересна, но никога не съм я ползвал в играта. Окей, преди да продължим, обаче искам да... Нещо е дзен. Преди да продължа, искам да кажа, че... Графиката на играта, макар и да не е много сложна, от към системни изисквания, е... Beautiful! Beautiful. Immersion. Така. Да, аз съм пиле. Пиле съм аз. Окей, камък. Голем. Hello again, old friend. Allow me to introduce myself. I am your guardian and the only truly living thing in this place. Тъжно. Okay. You exist now on a higher plane. A zenith of worlds. Не знам какво значи zenith. Сериозно. But worry not, in that you have much still to do, and I shall be there to help guide you through the scattered pools rooted in the ground. Ай, ok.
Okay, telepatia ta e gulea unii ăștia. Now go forth on flowing tides towards Istali Point, an idyllic oasis among treacherous oceans, and discover what it means to be alone again. Traducem cu znače de sam, ok. Клиповете, подобно на Observer, ще бъдат около 40 минути някъде. В някои много-много тънки. Тънки. Много такива случаи. Редки. Повече от част, може би. We often do not realize what is more important to us. Obviously. Тези пиадестали някога ще подсказват какво трябва да правите, но в повечето случаи имат нещо от корабийки с късметчета, китайските. Така да го нарека. Някакъв полезен съвет. Is a debt without legacy something to be feared? Не особено. Не, натрили. Много философско погледно тук, с други думи. Do we choose our own destiny, or is it chosen for us? Good question. Мисля, че това го видяхме всъщност. Сайната е Children are the best teachers, да. Бе, идеята на играта е, че ние сме пукнали. И това е някакъв свят, който посещаваме след като сме пукнали. Това е пукната история. Не можем да отворим тази врата, защото не дават символи. Тези символи ще ги почнем да ги вземем с четирите свята, които минем от тук. Тук за начало първият свят. Вече споменах, че играта изглежда невероятно красива. Въпреки, че нали, графиката не е от най-тежките. Просто доста труд е хвърлен по ефектите. Събуд. Добре, идеята, как споменах, че ние сме пукнали, сме на друг свят и трябва да преживеем живота на четири личности, които са били много важни и трябва да научат някакъв ценен урок. Първият урок е, както спомена това място, животът безмислен ли е, ако не сме постигнали нещо такова, забрех. Упс, толкова за ученето на уроци. Жена, а? Low lady. Така се зареждат също нимата. По-добре от loading screen. Добре, първият свят е всъщност то остров. It's an island! It's Sally Point. Знам ли всъщност съществува такъв остров наистина? Може би е някакъв смислен. Това е проблем интернет. We were a small nomadic tribe. On these islands, we learned to thrive. We lived in harmony with the land, a people. Това, което всъщност се случва с героя, се научава от тези таблети. И добре да се вземат всичките. Ще се опитаме да бъдем completionist. И ще ви покажа какво значи това. Progress. Това значи, че трябва да вземем главният предмет, който ни трябва. Тук е медальона с символа на Луа, която е героинята на този остров. Трите предмета, които са решаващи за нейния живот. И тези важни символи. Не са много важни тези символи, но е нещо бонус, което трябва да се извърши. Взимането на всички символи ви позволява да четете от тези таблети, тези плочки с странни надписи. Бак. Окей. Това е едва началото. Скаутинг atop the waves one day, a looming storm swept us astray. We screamed and gasped to stay alive. But in the end, only I survived. Тъжно. Единствено не оцелял. От кораба Нормандия. Вот. Първото ниво е, бих казал, някакси елементарно сравнение с останалите. Но в никакъв случай не е лесно. Особено по-нататък. Тук ни учат, нали, това е нещо като туториал, което ни учи за как работят нещата в играта.
Някой път ще трябва да поставим пред Мити разни. На самотен остров! Да, я, имаше някаква така песен. Кой ти пи? Така. Мисля, че това е първата част от... Пъзела. Трябва да съберем четирите парчета на медальона. Като ги съберем, ще сме усвоили урока, капа, на Луа. Саоразен. For days I tried to leave this place. On planks of wood I tightly laced. But every time, as if on cue, a terrifying storm would brew. And darkened skies began to crack as the restless tides drew me back. Тоест не е могла да избяга от острова. Тъжно! Тъжно. Сам до Дербе стинкинг от найт. Това е подсказка за как да се реши пъзела. Което не е много толкова сложен. Както виждате, имате две платформи. Едната е със слънце, другата с луна. И слънцето се мести. Но пък е ден. Така че по пътя на логиката. По пътя на логиката на... На пътя на логиката. Ако успеем да натиснем това копче през нощта, ще се премести луната. Изи. Това ми напомня на... не на Робинзон Крузо, но имаше един филм Корабокрушенеца с актьора, чието има забравих. Друго сме експлорър в Намелората, което значи, че трябва да експлорвам на Великденските острови някъде. Как споменах за филма, главният герой беше Корабокрушерал, беше, мисля, че работеше за една куриерска фирма. И единствен начин да се справи беше да се направи от една... да се направи въображаем приятел от една топка. И... беше много тъжно, когато... ако трябва да бъде честен, не се наплаках на този момент, когато си загуби топката. Така, на тази врата може да се отвори само през лятото. Да съм тър. През деня, защото има слънце. Да. Къпиш така. Golden fruit grows nearby. Да, това за нас. Ай, ще има нас с нас. Дявам се, след като съм превъртял играта и знам горе-долу как се минават пъзлите и всички глупости, ще успея да мина играта далеч по-бързо. Question mark. Какво ще ни кажат? Така мъдро ще измислят. There is no courage without fear. Нямах представа. Ви знаехте ли този урок? Не, играта се опитва да бъде по-будистски насочено и философски насочено и така нататък. Добре, тук има образ на нас. Ето тук, който лети, което ви показва да знаете какво трябва да сложите по тия пиедестали. В началото, нали, слагате някакви супер умни предмети. Но после се ограничава това доста. Hanging alone in the sky, a fate shared by the moon and I, a circle round and glowing bright amidst the stars, my guiding light. Окей, значи да ориентирава се по звездите. Question mark? Трябва да се постави някакъв медальон тип луна. Е! За щастие, нали, това е туториал ниво и той е точно до нас. Той е точно до нас. Мязна речен камък, който го е направила на луна. How interesting. Да, е първото нещо по-важно тук е. Ето това. Имаме способността да сменяме деня и нощта. Добре. Тук вече споменах, нали? За тая платформа. Понеже успяхме да променим на нощ, бихме могли да сменим... нали? Платформата. И понеже преместихме на нощ, два камъка от водата се надигнаха, които имат луна на тях. Понякога ще има и камъни със слънце, които ще трябва да... които се надигат само по време на ден. Нали, трябва да направим пъзел все пак. И тук е първият символ. Трябва да се съберат 6 символ, мисля, 1, 3, 4, 5, да, мога да броя.
I'm proud of me. Събирането им е напълно опционално. Не е задължително да се съберат символите. Но помага за completionist. Така, тук, идеята тук е, че сменихме на нож, да можем да отворим тази врата, която има луна. Димейка се побъркала. Сията за есизит. Кажи ни, какво извисена мисъл? You must make your own path. No shit! You don't say! Този пъзел е меко, леко казвам, елементарен. Как това е нали, туториал, ревъл, естествено. Ще е горе-долу лесно. Само знам да взема таблет. Таблет, да е. Нещо тук. I resolve to make my way. To travel forth both night and day. Using these giant walls of stone. To scratch a living on my own. Тъжно. Дори пеперутките казват, че е тъжно. I'm confused. Може би... Нацених си способностите да решая на пъзе. Така. Момент. Ето го. Така. Просто присложда от диета, че трябва много тук за татък, като трябва много другата страна. Така. Тъй, идеално. Туториал Рева научи на основните нали, механики в играта, но по-късно в другите сетове ще се добавят все повече и все повече механики, ако стане по-сложно. Fire Me, Lift Your Spirit. Подсказка, че тук трябва да направим някакъв огън, за да изгорим тези будливо изгнило дърво, не знам какво това нещо. Тук за да продължим нататък ни трябва още едно парче от медальона. I built would guide them here. Though I was sick, I watched the tide. The ocean seemed forever wide. Опитала се да свърши с останалите, но нищо не е направила, нищо не е намерила. Така, механиката да пали огън. Липунто. Готово. Никога не попробвайте това в истинския свят, може и да не проработи. Така, идеята тук е, че използвате тези по две, може да използвате и зелените по две, няма значение, нали? Важното е да огън да има. Трябва да го вземете с вас и да отидете до... Будливата лиана, или там, не знам. Прашлян, будливия прашлян! Я го фърлим и да изгорим. Изи! Тиш! Само падна. Къде тук може да запалим един огън? Не че е необходимо, но да направя, но просто да не се разкарваме до първото място. Не, аз така съм тля. Аз би го направил така. Ниви. Така, тук има символи с огън. Окей. Браво. Доволен съм. Копиш така. Moonlight shows the way, което значи трябва да сменим положението на нощ. Not very happy. Така, огледам се да не таковам. Ако паднете във водата, не се плашете. Играта сама ще ва телепортира. Да го запаля това. Гледам подпалвач от острова. Така, дигнаха се тиквите. Упс. Тя сменя на нощ, да видим какво става. По-специално тук.
спомнаха камъните, както споменаха. Както спомена подсказката, но ще ти покажа пътя. И огъня тук да ни ги димат тия. Но понеже ги запалихме, ти ги имат огън, че те се съдинаха. Да, да. Да. Съжалявам, трябва да ходя по главата ти. А, добре. Окей. Окей, найс. Тук мога да се върна назад. God damn it! Ти за колко взех като има тук? На въглянясал. Good. Very good. Да видим кой има тук всъщност. Така продължавам тук надолу. Мога да натисна нещо. Какво мога да натисна? А. А, окей. It's fine. It's all good. Ще променя на ден. Фак, не му минал тук, ако е ден. Един гуфт. Трябва да променя на нощ. Да мина. Тук по тези тикви. Нощни тикви. Да го променя на ден. Да. Решението на пъзела ми се формира в главата. Променя на ден. Да. Yes. Този път да се скачи по пърлените глави, така ги наричам тези слънчета, добре. Така, да взема предмета от тук, което мисля, че е друга част от медальона. Така, друго интересно е тук, ако реша да го изхвърля това. О, не! Това е толкова важно за решаването на играта. Мога просто да отвореш ми дали друго парче. Така че, о, не! Този гаден пъзел, никога ще! Какво? Ти имаш още парчета? Неле, не е малко нещо, което са направили. За да не сте да засядаш от време на време. Или Апотров. Просто е, трябва ли да е нощ или... Фак! Трябва да е нощ. Фак! Окей, изи. What? Wait, Nemo, waken. Втория символ. Yeah. Бе, тук обаче нещо не можа да го взема това. Не знам защо се загуби. Изглежда, че платформите не са безопасно място. Трябва пък да се качвам. Мисля си, че от тази страна трябва да стая пъзел. Да дай парчето от пъзел. Но ще окажа, че съм грешал. Спокойно. Имам спомен, че беше назад. Но ми скърца спейса. Знам, че си го забелязали от предни игри. Предни клипове. Трябва да го смажа. Добре. Също с реално трябва да го оставя тук да. Of course. Така ще снимам, докато нали мина този свят. Аз така се мисля. И после ще го разделя клипа на две, максимум три части. Ще гледам са по около 40 минути. И да, това ми е процеса на мислини. Който е жалко. Как се? Продължаваме нататък. Light a torch ahead you will rise. Точно това, което направихме на bonfire-а там. Чай да направя наистина на един огън тук. Така, следващата механика тук е... Чай се го гледам първо. Добре. Good, sir, good. Трябва обаче ми такова...
Neck of plot mit Grenzen. This cave gave shelter from a storm, while fires I lit did keep me warm. 10 burning flames to give me light, all alone in the night. Napravo se, Hwagar. Ето те... Чай, кой има тук? Тук трябва да сложи някакъв предмет. Няма просто такъв. Трябва да запалим 10 огъня. Easy. So easy. Не, чакай, ела така. Не, мисля, че видя един горе тук. Бъдънк. Бъдънк. Два. Три. Четири. А този е и луна, и огън. Найс. Пет. Шест. Шест. Така мога отида нататък. Чай го оставя огъня тук. Да си гори. Останеш от тия да мина. Да видя какво се крие. О, фак, може да го запаля това. God damn it! Не, не, не. Така. Сега ако мога метна там. Е! Genius. Малка муай статуйка. Мисля, че се казват муай статуи. На луни от Великденските острови. Муай, муай, не, муай трябва да. Нош, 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 така. Да продължим от тук, така, така, добре, ясно. I got this, I've got this. Забравих да ги... Спрях да ги броя другите. Това ще я да се опитам да скачам. Ха. А тук му промена на ден, всъщност му. Аха. Тук с слънце и с такова. С огън. О, фач. Това задължително да го правя. Найс. Не знам дали беше задължително. Мисля, че мога да направя скока и без него. Но айде да не рискувам. MZ Best. Така. Чая да пусна. Не! Не, също като в истинския свят ми изгаря камъка. Дари. Добре. Дай. Покажи ми своята мъдрост, дребни китайцо. Ruins can become a strong base for a new beginning. Добре. Дай, нямаш нищо общо с подсказка да пъзел, но все пак трябва да се покажем на знаещи и на много мъдри капа. Atop the cliffs and on the ground, these ruins scattered all around. The remnants of those long past gone. Perhaps they died or just moved on. Бре, ова има въпрос, защо говориш на рима? I'm serious question here. Така тук, нали, трябва да се внимаваш, защото може да се избусне тая буквичка. Третата буква. Найс. До тук сме минали половината игра, ако се можем да се ориентираме по буквите. Нали? Това почетах. Окей. Тук е един малък пъзел. Together with the sharpest black to cut and shape all I brought back. Вред, пъзел тук е реша елементарно, Уотсън. Трябва да се просто да се чете тук. Stick and stones to aid my fort, coconuts from the nearby tree and shells to put my heart at ease.
Четири. Стикс. Стикс. And stone. Што? Това бро ли са за камък? За serious question. Камък. Окей. Стикс and stone, що е ме форт. Коканът. Коканът. Put the lime on the coconut. Добре. Коканът и последното кой беше и шел някакъв. Трябва да ходим до бензиностанцията. Фач! Но! Изи. Изи! И така се запали. Така, тук е другата буква. Първи път, когато играх тази игра, това тук е стрелата. Мисля, че е някакъв такъв предмет в лагера и прекарах доста време в този лагер. Но! Познай какво! Това беше лъжа. Че е това камък ли? Очевидно, щом не хваща огън. Мисля, че е някакъв тия кокоси орехи. Добре. Ще трябва да се откъснем един от дървото. Съжалявам. Риб дърво. Добре. О, ще се запалваш, а? Добре, ще се запалва тук. За щастие физиката на играта позволява и такива неща. Ки. Ки. А, това почетах ли? Shells replenish on the shore. Тоест, ако взема някой shell от тук, ще... Майдовик. Окей. Найс. Ще взема от тебе. Смени си. Огнено топче. Не знам, това ще спавни ли... Гад. Спаун 2, 3.